Pick up the pace. Ами, здравейте, потребители на V-Box 7, аз съм пак отново на PGD, сам си гледа клипчетата и дразни супер много с диалекта си от село и отивам да бира чушки, ай чао. Здравейте, че V-Box 7, аз съвърна дави че се едно и това е епизод нещо си на Minecraft. О, е, мадафака. Окей. Не ми казвай, че съм си пребал айтемите. Не съм ги пребал. Да не съм си махнал мода, бе. Би трябвало да го имя. Да, имам го, добре. Пуското мен е само да проверя къде ми е мода. Окей, продължаваме, дами и господа. И преди да започнем всички други глупости, които ще правя в този епизод на Minecraft, да видим въпроса на деня, който аз зададах вчера или онеден ден, и зависи спрямо как гледате клипчето, как го погледнете. Така, въпросът беше, какъв е смисъл на живота според вас? И първият отговор, който получих, беше от... да, сега тук не знам, защото така в Escape не се вижда, да, но аз ще го чета. Първият отговор, който беше... беше от потребителят Лук с нуличка Лук. Окей? И е написал, че за него няма смисъл от живота и ние се учиме и отиваме недоучени. Какъв е смисъл да живеем като умираме? Има и радостни дни, емоции и така нататък. Ние преживяваме много радостни и тъжни дни. За мен живота е прекрасно нещо, но ми се върти в главата това за какво живеем като умираме, с какво се помагаме. Еми, и ти задава въпрос, аз ще кажа какъв смисъл според мен живота. Смисъл на живота е абсолютно никакъв, защото живота се е породил по един много странен и късметлийски начин. Ние сме лъкери, ние сме Лионел Меси 2. Да. Аре да не обиждам лъкерите са. Дали това беше лично обида към Лео Меси, ако резите от вас, които не го схванаха горе-долу. Добре. Та според мен няма голям смисъл от живота, защото ние сме създадени с някаква цел. Ние сме създадени случайно. Молекули, атоми, прости... глупости говоря, бе. Прости. Да, ние сме си прости. И от разни древни създания започнали се да еволюират. И само да кажа нещо, човекът не е произлязъл от маймуната. Това е най-важното нещо, което искам да ви кажа. Човекът и маймуната са едно и също нещо. Не, шегувам се. Наистина, човекът не е произлязъл от маймуната, но те имат един общ предшественик заедно с маймуната, човекът и маймуната. И човекът е потеглил на една посока, която маймуната е решила да рефюзне, така да се каже. И затова ние сме по-различни от маймуните. Те са останали с катер по дърветата и така нататък. А хората са започнали инструменти да строят. Какво беше? Забравих как беше думата, но да, инструменти такива. Разни кирки, мирки, камени и така нататък. И да, като цяло, според мен няма смисъл. Сега да прочетем другите отговори, които са два. Защото просто не знам защо не отговаряте, но ще се надявам повече да има повече отговори. Следващият въпрос е от точката BG. То не е въпрос да отговори пред. Аз ще се направя на идиот и ще кажа 42. Еми добре, брато, кажи 42 и да се свършва. Сега, да видим. Некъв пич, Крис, кво ти пука, бе? Пита, кога ще има различен въпрос. Този въпрос е малко труден, еми. Съжалявам, че е труден въпрос. Вече новият въпрос е някакъв друг, ма не знам какъв, аз си спомням какъв е въпроса. Да, кои са ви любими създатели на игри, така че пишете в коментарите. Дали в Бога, не тук в коментарите, ами в Бога. Окей, сега да продължаваме с епизодите на Minecraft. Окей. Има доста материали. И като цяло ще оставя повечето от тях ето тук. Ще си взема малко с мен. Да, разбира се, че не може да... Добре, окей, така става. Така му строя. Ако си вземе малко... Горе има кол, 100%. Не, няма кол. Къде подявате кола, копле? О, ето, тук имам изотвиес. О, имам и айрон.
Яко. Бум, взимам си колчето. Колчето, молчето, арата. И сега ще продължим. Прави се така жакузда на кузда, мариагната, цепе следа, разтрета се повера, а то троша сторча, ще света си бета, банкетите ще ги векам, ще ги ръжгам, ще ги бъшкам, ще пъшкам. Ах, добра, измори се да говоря като Мичо Пищова. И, да. Какво добавя? Пустете ми блога, там има интересни неща, които са интересни. И да. И да, пишете в коментарите, ако искате да покажа някои интересни фокуси с карти, някои трикчета и така нататък. И също така има едно клипче, което сме заснели с един пич от моя клас. Той се казва Перничанина. Не се казва така, ама ние така му викаме. Познайте що. И с него сме снимали как цъкаме на дуспички, а Real Mix ни снима. Real Mix ни снима, а ние цъкаме дуспички, да. Това имах предвид. И като цяло доста готино и интересно клипчето. Не е някакво дълго, така че ако ви е интересно да видите какво става въпрос, пишете в коментари, да я ще го куча скоро. Разбира се, ако ви е интересно, да. Да, знам, че вие ще напишете, че ви е интересно, е. Що ще го казвам, ще го кача, е. Бати, жалки човек съм, е. Окей. Имаме. Cobblestone. My Australian accent is very cool and welcome to another Minecraft mod review. And today we're watching the Petr Stoyanov show and yeah. Да, между другото, Петър Стоянов или кой беше Иван Костов, или някой от тия двамата говори с леко австралийски акцент. Сега, но в смисъл, ако говори на английски, то ще говори с австралийски акцент, не се бам. Само здравейте! Здравейте, български народ! как така говори? Ай, това царя не го, царя ли говориш така? Как, кой говореше така? Здравейте, българи! Мисля, беше Петър Стоянов. Здравейте, българи! Окей. Okay. Качихме се тук. Само не вземем, падаме, защото си е бе майка. Така да ще направим по-факт с родителите на някой си. Окей, okay, това... Кога съм експорнал това, бе? Окей! Okay. Странно, не си спомням, съм го експорнал. Но може и да съм го експорнал, казвам. Но въпросът е как съм се качил тук при положение, че... Няма нито една следа от изкачване нагоре. Не си спомням да съм си изкачал. Аз с такива прости правя тия клипа, че вече си няма и дефо. И също така... Да, за мода ми на Майнкрафт, който съм го започвал. Има много грешки по мода. Скриптови грешки, не грешки, примерно, че съм сбъркал. Там, като го слоиш печката, не става то въобще. В смисъл, като го слоиш, ти крашва играта, разбирате просто. Това е скриптова грешка, в смисъл... Главна грешка, как да го обясня по... Просто. Не век, че не е грешка или някакъв бъг в играта, ами то даже не може да се пусне играта. Това е бъга, сес. Сес е какво казах, сес. Сес? И да, вие гледате... Какво гледате вие? Вие гледате моите клипа в момента. Или да го направим като хората. Айде. Три. Две. Едно. Здравейте, потребители на VBOX 7. Аз съм моя пиджет, само той сега е клиповете. И днес има един много интересен влог. Изсрах се в Кенефа. Ето вижте, на всеки в момента се интересува това, което ви говоря. Виждате, изсрах се много красиво. Това е снимка от Кенефа ми. И този влог като цяло ще говорим за лайна, за изсиране, за такива неща. И както разбира се, в всички мои интересни влогове, сега ще паузирам, защото има много важни работи тук. Да. И ето ме отново, както виждате, дами и господа. Ето ме, виждате. Да, може да не ме виждате, защото не съм си пуснал камерата на правилното такова. Съм ме пуснал на макро, защото много ми разбира главата от снимане на видеота. Много интересни видеота правя, виждате. И както винаги ще задам един много интересен въпрос към вас, а то е... Кой ви е любимия вид лайна и кой вид лайна най-много серете, но това също са два въпроса, като се замислите. И да, замислете се и напишете в коментарите това два въпроса ли са. Те вече станаха три, няма значение. И това беше всичко от мен, а сега вярвам да ще се продължи с интересните клипови и ай и чао. О, ето ме отново, дами господа. Това дет ме замества, ще бъде нещастника, бъде човек. Видяхте ли го някакъв, присвои си Майнкрафт епизода ми, бъде.
И нали знаете като кой беше забавен? Сай се като... Зай. Това не е смешно. Окей, взема малко рестон, че ще ми потряба. Стига бе, много битбокс го дари бе. Трябва да отида в България да търси SMS пръстач. България да търси SMS пръщач. Това ми е любимото предаване. България да търси някой, който да си плати за да спечели. България не търси талант. България вече се наситила от таланти. Ето това са шоута, които са ми доста интересни напоследък и доста обичам да ги гледам. Също така има едно много яко сайтче, което го рекламират напоследък по телевизията, вие не знаете ли? Сайта се казва не посещавайте voio.com, много як. И те са партньори заедно, ще ви оберем парите за глупости.net. И да, оу. Окей, няма нищо в тази пещера, бе, бъдте. Мите куда сай! Окей. А че аз да не игра написва, бе? Омага написва игра. Ето що няма зомбите, ей, извинявам се наистина. О, боже, дори не знаех. Тази част се помня, бе! Преди много време съм играл. Леле, е това бе, тук го помня. Тук имаше някакъв диаманти, май. Или се бъркам просто. Да, май няма диамант. Посках да ви вдигна интереса, е. Как ще има диаманти, аз не съм диамантен мен. Аз помня мишено, аз да бях намерил дънжен, точно на този уръд, но не знам тук дали има мина там. Ако има мина тук, ще потърса. Даже още сега само се съберем. Опа. За мен, вие сте чили визия точка мен. Окей. Бум. Бум, спрях лавата, окей. Яко. Сега би трябва да се върна от същото место, да дойдох, да. Памет. Памет, дами господа. И сега искам да ви кажа нещо много сериозно и това, че не мога да качвам клипове на Pro Evolution Soccer. Съжалявам много, но няма как повече, вече не мога да качвам клипове. На PES съдят ме. И това е, ще се видим в съда. В съда Konami. Вече няма ви снимам на игрите. Знаеш кога, бе? Не, наистина няма снимам повече на PES. Просто не защото не е нещо. Това се бъзвах. Konami ще ми забърна да снимам. Ако искам, мога снимам и на... Е така снимам влог с хуя ми как говори, бе. Това се е едно фур снимам. Просто е, че... Бързигах се. Но просто песа малко ми е писна вече и не мисля, че вече има голям смисъл. Изиграха на европейско, окей. Но... Да. Това е като цяло. За песа. Няма какво повече да добавя. Освен чиливизия. Окей. Да, знам, садвам, завиждам. Да, знам, жалък съм, хлапе съм. Нищо съм по-голям от него. Да, знам. Знам, смешен съм, кога няма да разбереш, съм жалък. Мен живота ми е само пред компютъра. Аз нищо друго не правя, освен да ритам, да свиря на китара, да ходя на уроци по китара, да ходя на допълнителни уроци по музика, разбира се ли, да ходя на фитнес, да ходя навън, да, казах го това, мисля, че да ходя по мола, да ходя по разни техномаркети, да, е само като цяло това, разбира се, нали, правя аз по цял ден си губа времето с глупости, които никак не може да са полезни, понеже господин някой си не знае как да се... Шит, това е интересно. Как да се приспособи към тези интересни неща. Само да кажа едно нещо. Геймингът е изкуство. Е, освен ако не го снима някой експлозивен човек. Като тези крипъри. Доста истерегове има в този клип, доста намеци има в този клип. Дано ги схванете, защото... Когато правя намеци, мразя да ги намеквам. Мразя да ги обяснявам кой какво е. Сес, така че...
Що ми има мамеци, въобще почти всяка дума в клиповете ми има смисъл. Ако се замислите добре в клиповете ми, много от думите ми има смисъл. Макар че доста малко от думите ми ще ги разберете, просто защото... Просто защото не се е толкова готин. Окей, то крипър е педерас, това го знае. Леко, експлозив. Експлозив, това е експлозивен. Ааа, зес! Да, той крипър е експлозивен, не заради го. Ох, шет, копър. Аз имам преди, че крипър е експлозивен. Вие какво си мислите? Ще експлодираш още малко. От завиждане е крипър. Inside joke. Окей. Продължаваме. Само ако ще свира нещо на китарата, вероятно. Само да се подготвя с глупостите. В други епизод сигурно ще ми гостува Ники Ибришимов. В смисъл в друга серия епизоди, не в други епизод баш. В друга серия епизоди сигурно ще ми гостува Ники Ибришимов, така че не очаквайте епизодите ми. Не сериозно, истина мисля Ники. О, лута! Окей! Дънжън! Не си го спомням този дънжън тук. Но мисля, че на мултиплеер, кога играхме тук, не съм го намирал. Да, аз, ако не знаете, съм играл на този мап мултиплеер, на този сит с моя стар приятел Алекс, не този Алек е от 2, ами един друг пич, от моето даско беше, сега вече не е. И с него доста разцъквахме едно време Майнкрафт, още от 1.3 играхме с него. Тогава още, нали, не бях в Бейкър, че си други неща и просто с него си цъкахме така Майнкрафт за фан, даже не снимахме клипове. Окей. Имаме седла. Окей, значи не три фуши направя, ще се кача тук, защото мисля си направя един XP Grinder, да ви покажа в другите епизоди как спра XP Grinder. Или аз да се научи как спра XP Grinder. Оу, шит копеле. Шит нига. Това е сида на този World, ще гувам се, разбира се. Как ще ми е такъв сида, аз не съм расист. Нали така, Кристи? Да, Кристи е един пич от моя квартал, ето е чернокош. Така че, какво става? Окей. О, мага, пещи речка! Мене пещи речка, та шо са сроте! Вяном, моля те са, дай ми светяща прачка! О, мага, върху мен пада кал, шта ма за трупа, след което шта експлодирам! Окей. Уху! Аре, какво се движи, бе? Аре, какво става, прасе? Хе, майка ти да е жива и здрава. Окей. Окей. Накъде пъти към... А, ето го. Гениал, ено тука некъде мисля, че беше. Не си често казвам, не си спам точно къде беше, но... Ето на тук някъде мисля, че беше онази мина. Тук някъде бях прав в епизодите. Къде беше точно? Е, файнал дженерейтване. Тук не съм ходил. Оооо! Holy shit, motherfucker! What the fuck is this shit, nigga? Окей, не трябваше да казвам тази дума. Оооо! Некъде тук трябва да е. 100% трябва да е некъде тук, освен ако не умра от гладата и тогава си е бе майката. Но, да, то веднага се разпознава кой е нов чънг в играта, кое не е експорното и е ново дженеретното, така че не се притесняйте, ма опасявам се, че тази част, дето съм правил на земина, е била дженеретната на ново. Ето тук някъде беше. Ето ли беше? Мисля, че беше тук някъде. Спомни си, че беше тук. Тук си мина. Ти си, нали? Тук долу, ако има камък и една пещера надолу, значи е това. Да, ето я! О, спомни се, човек! О, да, съм осветил вече. Аз съм осветил вече, бе. Тя да не е затрупана наново. Защо да е затрупана наново? Това е логиката това. И... Ух! Спомням си го това странно образование, дето беше тук, е така. Ще само си дигна купчета. Спомням в ония епизод. Така беше. Окей, сега как ще слеземе долу? Аз така сигурно. Ама дали до сега не съм бил тук? Я да видя. Окей, фуста крипър. Не ме гледай така. Окей. Крипъра с духа.
И аз издухам също. Да, ще се върнем в това, значи вече го намерихме това място, дето беше. Ето, ето тук е. И не знам защо беше светло, а нямаше торчове. Може би от светлината отвънка. Но съм сигурен, че това беше. Сигурен съм, че беше това. Дай си погледна епизодите да видя дали наистина това, но 90% съм сигурен, че това беше в 3 или 4 епизод от Old School Minecraft, дай съм го правил. Тоест Old School Minecraft им пред старите ми епизоди на Minecraft, не някакъв Old School. А то си беше Old School старите епизоди, така че... Окей. Какво щехме да правим сега? Нещо щех да правя интересно, но забравих какво беше. Това бе. Да свира ви обещах. И съжалявам, ако ме чуят само от една страна на колонката, се опитам да го правя, разбира се, по време на клипа, ама не знам, ще видя. Да не се чувам само от една страна, защото нещо ми се бъгнало, а само, да, само от една страна ми се чувам. И сега какво, като нямам какво да се прави, ето китарата. И куди свира не се сещам, песничката на Покемон, мисля, че съм я научил, не съм сигурен. Да, това е песичката на Покемон. Само първите няколко акорда, не акорда ми, не мога ви го обясня на прост език, така че да речем, че няма значение, няма скрилекс, защото е педерас. И не и в YouTube, като кучиш някаква песен с нали негова песен, това е педерас и ще има само... Аре ще свира, те нищо не мога, ако ми дадат копирайт, ще ме в майката. Аре звик 10-11. То не е предназначена за китара тази песен, така че е доста трудно да се свири. Сега се качим нагоре малко. И ще свирим още една песен, така. Къде залязва слънцето. Както би казал нашия стар приятел Дед Край, слънцето залязва на изток и... Нали, изгрява от запад, северо-исток, изгрява луната, западо-юг, нали, водата изгрява от там, после лавата от изток-запад изгрява и... Добре, що се базикам с Дед Край? Въобще няма смисъл да се базикам с Дед Край, той е велик пич и... Така че, да, аз даже го уважавам много Дед Край, макар че той много не знае, вероятно не знае кой съм аз. Вероятно не значи въобще аз правя клипове, но на кой му показва, това ще свирим една хубава песен. Аре. Let's go! Ти-дюн-дюн-дюн. Да, та песента от Chingetto Beverly Hills, aka Crazy Fox XLF, другата версия на една песента. Е, че Харолд, он я пише там Axel F, да. Во, дайте да пром... Ей, една металика ще пром, една хубава металика, е така. Тиреден, дин, дереден, много мазно ще го свира. Аре. Аре, защо не мога... От много време не съм го свирил. Те са ми си спотили пръстите от това... аре, дай да пром, да не се излагам тук пред хората. Как беше? Да. Вати, изпотиха ми се ръцете, защо така? Една Age of Empires ще ви свира. Де. Не, как беше? Дева. Притеснявам се много, е. Базикам се, разбира се, аз ще си свирах хора. Да, пак я бърках. Да, пак я бърках. Добре, да видим сега нещо интересно. На
Star Wars песента бях забрал, но за какво ще свира, като трябва да цъкам Майнкрафт, да, леле. Добре, това ще бъде някакъв към края на епизода сега. Да видя дали се чувам все пак. Само тази слушалка. Ако не сте забелязали микрофона, се опитвам да използвам този микрофон, защото е уж по-добър от другия, който ви пръщеше леко и този леко пръщи, но онзи пръщеше доста по-силно леко, в смисъл сега се заговора. Ако сте ми гледали някои от предишните клипове, знаете за какво става, просто там гадно е така, има много гадно, как го обясна, едно на бекграунд, който е гадничко. И затова ползвам този микрофон, който е малко по-чист от другия. Да, и с този микрофон ми е по-чист гласа, така. А иначе на онзи... глупости говоря, за какво ще говоря такива глупости? Ето сега, ще свършим епизода, ама не знам какво направиш. Интересно за края на епизода. Добре. Какво? Дайте бе, какво е Веноме? Какво е? Какво направи? Направи нещо бе! Аре бе! Не, сериозно, нямам никаква идея какво да направя за края на епизода. Мислях да изсвира нещо, обаче в момента не се сещам какво да изсвира. Абе, на импровизацийка ще направя. Какво ще стане? Готов ли си? Когато аз си намеря моите гащички, аз съм си е отсяло и съм насрах. Тъпа песен. Защото аз съм пич, живееш в кища от кирпич. Много ли съм забавен? Знам, че не съм. Солото, ебе! Да. Това беше на Beatles и да, вече и солото го свира горе-долу, което е яко. И това е всичко от мен, да нови хрест, само да е така да легнем да спим. Дайте пак ще свира солото, ако не сте го чули, защото манефа кола отвънка пръщеше, дай пак ще го свира. Ето както за финал, вече сериозно, да гледаме изгръва. Айде бе, то тук слънцето никъде не... ето добре, екстра. Няма го видим изгръда много дълго, защото се появи, добре, и сега. Да, срага го е! Аро, отново ще ви свираш от някаква опера. И така нататък. What the fuck? What the fuck? Да, накрая, ако сте разбрали какво казвам, сте бати големите пичове. Айде чао, дано се ви хрести епизоди и скоро нови. Айде чао.